Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Да започнем този клип с силно положение. Представям аз. 2, 1. Отнем търпение за пръв път ми. С силно положение, добре дошли в Egg Wars с FacePlay, познат като Face, познат като FacePlay YouTube. Мале. Това аз ли съм? Линк в описанието. Линк в описанието, точно така. Това е нашето щангнато яйце тук. Добре. Да, какво е? Speed UHC по как... О, what? Тук има някакви работи по генератора. Така да не е UHC. Тук има някакви нови неща между другото. Генератора, да. Виж, показваш тоинг. Кога ще покажеш тоинг, кога ще излезе следващата пратка. Майка. А, това много се променило. Аз не съм играл тази видеоигра толкова много време. И аз съм така. Предполагам, ще се адаптираме с това ново нещо. Предполагам, че ще пръдна. Предполагам, че ще се адаптираме. О! Тежък штоник става. Добре, аз имам някакви брокери монета. Нека да видим какво мога да си купим с тях. Мога да си купим брони. Предполагам, че ще пръдна. Тук какво има долу? О, има жигамонтен генератор. Яма ли? Жигамонт. Който предполагам не е активиран. Абсолютно си прав. Диамет, добре. Това значи, че трябва да отидем до средата. Right. Това значи, че отивам до средата. Не пръднем там, нали? Де. Я гледа някой да не даде да ми направи ду. А сега не виждам никой, който да идва да ти прави ду. Среща има някакъв, който стои. А, един от дясно е тръгнал да строи мост. Знаеш какво? Ще му пръдна. И аз знам да му пръднем заедно. Айде. Оле, колко си диаманти. О, 5 диаманта. Чакай, идвам да му пръдна на това. Да. Имам един брой меч. Бягай! Бягай! Бързо! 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 Изсвърли ме! Бързо! Жива да не бе! Набий го бе този. А, припука го, здраво! Добре, събирам другите диаманти. Генератор. И мисля, че тази игра е наша, както си искаме. Я правим. Вау, това колко тъпо са го направили, наистина. Кое е то? Така, ами видеоиграта. Тъпи издвижа. Штойнг! Това. Ти видя ли тук имаше злато на земята, штойнг, нали го? Е, майко! Да, бе. Че, че няма брония, ой. Да, купи си брони. Мале. Диамантиния меч е 12 диаманта, само what? А, я 30 злато, какво го правят това злато? Ами, може да си купиш меч. О, кой звъни стена, бе? Да ти пръдна, какъв си ти? И след кратка рекламна пауза, отново сме тук и сме готови да оберем всички плодове на тези генераторите. Штонговици. О, вече имам 6 диаманта. Яко, може да си купим с диаманти. Апгрейдни това, бе. Штонга? Я да видим как се прави това. Аз тук да събра още малко. А, той иска 10 диаманта. Диамет, аз нямам толкова. Нищо ще изфармиш. Аз се ще донеса. Добре, донеси. Може ли го припукаш? Няма да донеса. О-о. А, той ме... Разсече ли те? Такова, гледни това. Добре. Ето ти ще той... Защото бях пребит тежко. Аз ти имам да го пребия. Поне така си мисля. И са двама. Нищо! Време за бой! А, тука! Малък щойн с такъв! Апгрейдни. Яш бой! Няма ми слаш бокове! Ей! Смърт за теб! Да бъде смърт! Да бъде смърт! Да бъде смърт! Ще бъде смърт! Айде, яйцето, майка! О! Не с кирчока, майка! Не! Не е кирка! Те ме припукаха с кирчок мазно. Добре, тяхното яйце има обсидиан, който не ми харесва. Мисля, че не може да го припукаме чак толкова лесно. Аз имах толкова много злато, защото не си взех обсидиан. Маля, забрал съм как се играе. Умра ли ти, бе? Да. Добре, чао ти, пробвам да взема пак някакви роти. Бяха разплескан резко. Аз ще взема малко моркви. Тие, що са трима, бе? Не ти ли хареса тази комбинация? То го приключих единия. Искаш помощ за другия? Ами аз съм по средата, събирам си такова. Ама тия защо са трима там, бе? Не знам, те са... Не са подвойки, да. Тия нещо читат, ба. Май. Не ги е срам! Но ще ги препукаме спокойно.
О, какво правиш ти тук, края на крадия, бе? Виждам ли, бе? О, бако ти вече има диамантен меч. Знаеш какъв штонък ще стане? Ето е то. Айде. О, не! Умирам, умирам. Мъртъв съм. Води един при нас. Водиш? А, не. Той ме застави. Добре, без паника. Добре, ето ти един диамант, ето ти малко злато. Всъщност аз писа да се екипирам още малко. Чай, купа тежко е такова. Това тук трябва да бъгренем този штойнк. Имаш ли към 10 злато? Сега мали, имам две. Аха, и аз имам две. Чакай, злато да. Точка към. Право тук ду. Със силно положение да барикадирам яйцето аз. Да, давай. Смело. Аз през това време ще видя какво ни трябва за този кирчок. Значи трябва ни 3 злато. С другото е 10. Взимаме такъв кирчок, проблеми няма. Така. Штойнк. Ду. Ду, силно положение. Ду. Е, ти злато да си имаш. Те. Така. Тежко. Вица. Тежко. Вица. Мале, мале. Аз почвам да се екипирам тежко. Тежко, вица. Тежка, тежковица. Давай, раждай, по-бързо! А, така. Искам штойнг да има. Пипане. Айде. Няма пипане, брат. Това яйце тук ще живее вечно. Даже пак ще бъде яйце. Тежковица. Трябват ми и 2 диаманта. Вземи си, отдоле. Мале, мале. Е, това иска по 10 злато ли, бе? Демет? Това не е много найс. Тим да скрадна още малко злато. И аз идвам след малко. Да скраждам. Обаче си купил малко мърковня и така ресичко да има. Какво правиш тук, бе? И как избягах? Никой не е умрял между другото. Това е много лошо. Спокойно. Те са наши, правим ги. Както си искам да ги правим. Аре, смееш ли да дойдеш? Аре, въшка. Аре, въшка. Аре, бе, пада ли си? Мечка ли си? Виж, те ги страх да при мен, бе. Осита. Добре, бой! Аз съм при теб. Аре, идва да ги правим. Мале, мале. Айде, мале, мале. Имаш кирка? Да, имам. Кирчок. Диамантена, ела при мен. Не е диамантена, нормално е. Тя пак припуква. Ела при мен да влезем в селско положение. Къде си? Аха. Виж гата. Е, майко! Хай! Няааа! Изхвърли го. Давай. Като парашут. Със силно положение да го изхвърляме. Дай бързо, пробивай! Мале. Опа, един я излезе. Давай, втория го правим. Поймам яйцето директно. Те имат такова, бе. Имат обсидиан. Смога, чупим го. Я ти чупи, я се закупай и го чупи. Аз ще ги фърля. Нямам блокове да се закупая. Не, да че аз ще те закупая. Ау! То, какъв беше? Майко! Стой там! Стой там, бе! Давай, давай. Аре, купай. Те няма какво направят се. Припухвай ги, тежко! Найс! Това ще го чупим до утре, човек. Трябва да вземем диаманта. Не ми трябваше, ама не скъпих. Да. Не! Как те бие, бе? Тук има едно дупче. Последния си блок и не го оцелих. Аз чупя един от техните. Фак, не мога да взема. Демет! Добре, ще купя тук от техното шупе. Купам от вашите блокове. Хай. Майко. Добре, къде има Iron Generator? Аха, ето го Iron Generator. Сега ще купя дейните блока, виж се заравя с тях. Купи кирка, бе. Ей, колко една диамантна кирка? Ей, че да видя дали има диамант. Аз си е злато, ето бе, сега ще... Добре, заравям се с той. Трябва диаманти. Аз купих. Ма заравим, че това ще ме пръст. Чакай, сега ще купя блок. Добре, готово. Какво обиха ни яцето? Абе, нищо яцето за слабите. Ти го припука това, нали? Да. Супер. Добре, дай продължаваме напред в такъв случай.
Аз нямам много брони, ние тук в меча, но... Аз имам 6 диаманта, искаш да си купиш нещо? Дай ще да си купим нещо. А, кола съм вашата, леля? Жлюп, направи на тези диаманти, видях. Ама те са живи ли, бе? What the crap? Те няма са живи много. Те нямат брони, нямат чтоника. Я дай диаманти. Охо! Само няма биш, брат! Постана, брат? Да, да, той беше слаб. Припука го. Добре, готов съм. Само един меч трябва. Така, има ли гаудия? Така, ще си купя Марко. И един златен штоник ще си взема. Златният штоник е важен. Лък? Колко е един лъга? А, айде, дай хори ги правим. Давай да ги приключваме. Време. Ти имаш диамата на кирка, нали? Малко е топа, ама ста. Нищо. Ти какво са направили, каква е тази блокада? What the crap? Какъв е тоя форт? Това ми се струва, че тук ще има лъковици, между другото. Няма, няма. Ти са някакви тежки. А, ще бутне! Той не, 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 не. Това! Бутна ли те? Откъде ме бутна, бе? Пръсни ги. Ей, нещастник. Пръсни. Не, пръсни. Буташ. Ми, отдясно, отдясно, отдясно. А, той е отдясно, така. Мага. Пълна тъпотия. Много резко ни преплеснаха. Демет! Тие дето ги фармихме, те оживяха. Да, човек, смятай. Вау! Ами, това беше туториал за вас, как да не играете Skywars. Bedwars! Да, Eggwars! Така ли? От третия път стана. Други му викат така. Ние му викаме както искаме. Жертвахме специално заради вас, затова не забравяйте харесате клипа. Приплеснете лайк бутона. Ние сме жертви, да. Със силно положение го приплеснете. Избиха и ни завите заради тиган. Да, надо. Айде, чао. Bye.